Здравейте, скъпи зрители! Максималните температури днес ще се понижат с няколко градуса в сравнение с вчера и вече ще са между 9 и 24 градуса. До обяд ще се радваме на повече следобед. Отново ще се развива купесто дъждовна облачност и почти в цялата страна ще вали. На места се очакват интензивни валежи, грамотевици и временни усилвания на вятъра. Душки. И в валежи, грамотевични бури, вали и сняг, но само по най-високите върхове в Рила и Пирин. През следващите два дни ще бъде още по-хладно, ще продължи да се развива купеста и купесто дъждовна облачност. На много места ще има и валежи и грамотевични бури, по-интензивни в Централна и Източна България. Остава в сила предупреждението за градушки. Във вторник се очакват облаците да намалеят, а температурите слабо да се повишат. В сряда обаче отново ще се заоблачи и ще завали. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден!